Преслава и Елена заснеха видео по дуетната си песен "Пия за тебе", което стана един от хитовете на лято 2010. Много се радвам, че съм в компанията на две от най-атрактивните. Никога не мога да започна сериозно да говоря, когато съм с Преслава и с Елена. Ти не се оправдавай. Прес искам да ти кажа, че Елена прехвърли топката на тебе, ти да представиш вашата дуетна песен, която всички очакваме с нетърпение. Разбрах, че от теб е тръгнала идеята за вашия дует. Разкажи ни малко по-подробно. Защо избра Елена? Русата и черната, хубаво, добре. Нещо, някакъв друг повод? Добре, нали? Не, шегувам се, не. Аз па съм забелязала, че тя говори много по-добре от мен, така че ако иска тя да разкаже, няма проблем, но ако трябва и аз да се включа да обяснявам. В случая наистина въпросът е към мен, защо избрах точно Елена. Защото ми харесва. Как? На първо място в професията, нали. Нещо винаги съм казвала, че държа на хубавите песни най-вече и разбира се изпълнителя да има качества. И в случая не изключвам характера на Елена, защото ние се познаваме отдавна, но не бих казала твърде добре. Така че тук говорим и вече за качество като изпълнител и наистина нюк за хитове. Тук вече включваме и Велислав и той играе голяма роля. И заради това, ние се познаваме с нея много отдавна, още преди 5 години или не знам. Бяхме млади. Бяха други времена. Да. С която иска той да бъде, не се виждам. Ще я превърне в едно разбито нищо. И знаеш как ме мачкаше и как ме лъга. Но сега съм друга. Впоследствие се получи една много интересна история. Аз си мислех, че... знаех си, че място, в което трябва да се разкаже е точно Фолк Маратон. Благодаря. Никое друго предаване не би ни отпуснало така да разкажем такава простотия. Да се организираме малко, да видиш, между другото, аз да докажа колко ми отива русия цвят на мен и колко не трябва да се занимавам с компютъри. Изобщо не, в случай аз съм по-зле и като казах простотия, говорим наистина да иронизираме себе си. Значи получава се така, Велислав праща песента на Елена по почтата. По коя? По традиционно? Имейл, точно така. И тя ми казва, преси, готова е мелодията, отива и така, жик-так, разбираш ли? Бързам да пратя веднага, бързам, викам край, готова. Сега, при което тя ми праща имейл и на мен с песента. Но, какво съдържа този имейл? Само аранжимент. Да, Велислав прати от 2 имейла, от които аз съм отворила в случая, когато аз чувам с мелодията. Но отваряме другия и препращам имейла, който няма мелодия. Който няма мелодия, да. Това е все едно да ти дам четките, боите и да ти кажа, оле, страшна прическа имаш. Нали, нищо не се е случило. Значи няма никаква мелодия, има само тук, някакъв аранжимент. Обаче ясно, нали, сега от глупав по-глупав, не знам дали сте го гледали, ама в момента да. И сега тя ми звъни, аз го чувам и викам, къде е мелодията си, викам, нали, на къла. В този момент тя звъни и вика, какво ще кажеш, хит, нали? И аз стоя и викам, да. И в този момент... Не съм ми пратила мелодия. Да, и в този момент стоя. И в началото, самия аранжимент, началото подсказва поне куплета. Мелодията на куплета, да. Самия аранжимент подсказва поне мелодията на куплета. И сега обаче на припева няма никакъв припев. Никаква мелодия. И тя ми вика, ще стане хит, нали? Аз също не викам, припева колко е хитов, нали? Да. А ти не чуваш никакъв? Няма никакъв припев, обаче викам, да. И моята задача е да пратя песента на Мариета. То до нея нищо не стигна вече, разбира се. Ние от всякъде орязваме нещо. Така, и пращам аз песента на Мариета и тя ми звъни и ми вика, преси. То нямам... Каква е мелодията точно, вика, аз не мога да разбера, нали? И аз викам, как да не можеш да разбереш, викам, Мариетка, не чуваш, викам там, цъп, и тя... Аз чувам, нали, аранжимент, нещо се обаждат някакви инструменти, му вика, това ли е мелодията? Викам, това е, Мариетка. И тя,
Преси ми, аз не мога да разбера, нали са. То ми трябва вика на мен ритмика, всичко, нали, колко стрички аз. Абе, Мариетка, абе, викам, пиши, аз ще го наместя, бе, аз съм човека да среща. А тя, жената, какво да пише, като то няма мелодия? Обаче аз па и силна, ще го наместя. Следващия момент Преси звъни и казва, Ели, имаме готов текст, нали, пращам ти го. Викам, пращай. Аз съм с демото с мелодията, и почвам сега вкъщи. И пея сега, нали, началото всичко, куплета, да. И вече пишеме си двете и аз си пиша. Ми нещо... Абе, викам, Преси, супер, обаче нещо, текст, викам, на припева нещо, не мога да го наместя. И тя, спокойно бе, аз знам как да го изпееме, ще го наместя. От тук нататък всичко ще бъде супер безинтересно. На фона на всичко това. И аз да се вместя с... Има голяма емоция наистина по направата на тази песен, така че... При вас винаги има емоция, така че въобще не съм съмнявала. Ние с това живееме и това ни държи, така че нека да има емоции. Виж, че така е трябвало... Аз винаги, дори забелязах, че и тя вече... така е трябвало да стане, да. Какво ти кажа, като сто... Супервумен. Оле, хора, не много се издъних, честно. Сега, през, нали... Сега в момента разказваме за снимките на видеоклипа, нали? Организацията, нали? Правим, аз пак организаторката, много обичам аз да организирам. Страшна организация. И звъня на Люся, аз казвам, нали, това, нали, подобен стайлинг, какви места се търсят, какво ще, всичко 6. Звъня аз, Люси, каравана, имаме ли ние, бе, къде се продава? Да, защото сме на една кариера, нали, така. Имаме, вика, отиваме ние, къде се преобличаме, нали, защото наистина пустош тая кариера каменна, изобщо Косата ми се набяла, хора. Майко, ми вика, ето е караванът, но тя е декоративна. То вътре е така, разбираш ли? Вътре някакви букуци. Не е декоративна, колкото е много стара и се използва точно за такъв случай, смисъл, точно за снимките пазва. Но вътре е на пълна лудница, вътре всичко е ръждясало, мръсно, прах от всякъде. Не знам, супер изоставено нещо, но за снимките наистина пасваше. За преобличане, за грим, нещо да забрави. В същото време дрехите, викам, през, правим стайлинга, нали, всичко, така ще сме, добре. Много рядко се доверявам аз на някой стилист, предпочитам сама, нали, да си... Имам специфични, така... Да. Аз си мислех, че това, в което, примерно, аз бих се чувствала добре, че и тя, нали, защото ние сме едно телосложение, нямам кой знае какви проблеми в мерките, обаче изглежда наистина пак не прецених аз както трябва нещата. Пак се издъних ужас, обаче искам ти кажа, че Ево е права, защото ми става много кофти за тия неща. Нямаме дори едната нещо да сбърка, наистина да се получат. Сега винаги би го имала, специално говоря, момичета сме суетни, не говорим, нали, коречки в този бранш, наистина сме страшно суетни. Успяваме да намерим така баланс между нещата, да има консенсус, да има... компромис веднага. Изобщо аз даже викам, давай, каквото има тук на дрехи, нали, това, което горе-долу стои, по-важното е даже в случая се притесних за нея много. Викам, взимай аз, каквото оставя, нали, аз ще го обличам, защото работихме с стилист. И стилистката и тя се притесни също, между другото. Но пък през тя... Ние сме мъжки момичета. Да, извади големия куфар. И... Вика, Иване, вади големия куфар, Иван носи големия куфар. И както винаги съм казвала, живота ни е в колата. Извади живота, отвори. И намерихме веднага какво да сложим. Не, наистина.